Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, в поредния ден, в който можем да кажем, че руската армия има изключителен успех на Харковско направление. Успех се изразява в поредното взимане на два населени пункта, също така на разширяване на зоната на контрол в северната част на Украина. Общо територията, според различни източници, която вече е под контрол на руските формирования, достига почти 200 квадратни километра. Според някои хора, които се занимават с карти, дори се казва и за повече. Но ние ще бъдем по-традиционни и ще обявим 200 квадратни километра. По-интересното нещо е, ако сравним това контранастъпление с това, което направиха весело преди, да кажем, половин година, може би вече ще стане година, весело тогава успяха да извоюват или да отвоюват територия на стойност 170 квадратни километра, което на този етап, само в първата седмица от офанзивата на руската армия, показва, че руснаците са взели повече територия, отколкото весело успяха да си върнат през целите 6 месеца на контранастъплението. Дори можем да кажем, че тая весело дори и тогава, докато трябваше контранастъплението, те успяха да изгубят в определени райони, успяха да изгубят територия. Така че ние започваме да виждаме едно правилно построено контранастъпление. Контранастъпление, което ще води към своят успех. Друга е ситуацията също, че на този етап, скъпи приятели, наистина масово хората започват и западните медии, така се каже, нетърпеливо по-скоро очакват крахът на украинската държава. Не случайно днеска Блинкин с една спешна визита до Киев с опита да повдигне самочувствието на своите хора, но никой друг да не желае, смисъл, най-вероятно ще подкарат и други хора от Европейския съюз, но като цяло никой друг не желае, няма желание повече да се занимава с подкрепане на украинската страна. По-интересното обаче, скъпи приятели, че украинците самите те дигат ръце и казват, няма подкрепление. Няма кой да застане в изградената защитна линия на Харковския регион. Което задава въпроса, а ви нали имахте 800 000 армия? Къде ви е 800 000-та армия? При положение, че имате тука и тука някоя друга бригадка, къде са ви армиите? Къде ви е армията? Имате 60 000 на Бахмута, да кажем 60 000 долу на Авдиевка, още 60, да кажем, имате на Купянск и още 60, да кажем, примерно, имате долу на Запорожие. Къде ви е останалата армия? Къде ви е останалата армия? Като ние виждаме, до тук нямате и 400 000. Да кажем, още 60 000 имате на Херсон, още 60 000 сте имали на Харков. И пак нямате достатъчно армия. Както и да ги смятаме, чисто и просто, това са около, не повече около от 400 хиляди. Въпросът е, къде са ви другите 400 хиляди? Много съответно, ние знаем къде са тези войници, ние знаем, че украинската армия далеч не е в тази кондиция, която се представя. Да, тя не е загубила боеспособността си, има боеспособност, но нейната боеспособност е на много ниско ниво в, как да кажа, спрямо това, което е беше, да кажем, преди една година. Това съответно ще повлече и тежки последствия за ситуацията. Но нека да преминем към театъра на военните действия, за да можем набързо да покажем ситуацията с картинка от там. И така, отиваме на север, директно на Харковско направление. Виждате, руснаците днеска продължават да генерират успехи. Сега, картата тук не е апдейтната от към последнията, да кажем, час. Идват си апдейти и се казва, че руски формирования, дори си има геолокации, са видяни в северната част на самият град. И по според много източници, тази част на града вече е преминала под контрол на руските части и може да се каже, че руснаците са направили плацдарм в самият град. Нищо не е естествено, напълно нормално.
Другото обаче, което е по-интересно, е, че част от мапстерите, така наречените мапстери, потвърждават, че руснаците са успяли да съберат двата фронта. Ето тези два фронта са успяли да ги съберат. И вече имаме една изключително, как да кажа, разширена зона и един единен фронт. Вече може така да се каже. Така че виждаме постепенното нарастване на мощността на руснаците в района. Сега, по-интересно са няколко малки детайла, за които искам ще ви, да ви обърна внимание. Тук, в това направление, Липец, виждате град Липец, в който украинските части със сигурност и веселе ще направят всичко възможно да ги задържат. Тук има няколко така интересни подхода. Руснаците наистина установиха контрол и тук се пада високата част, като по тази висока част те могат да си штурмуват спокойно, като тук фланга им се пази от язовира. По същия начин Нескучне, след като вземат Нескучне тази малка атака, най-вероятно руснаците ще преминат към следващата атака, към Веселе. Сега, тук географският терен е в полза на руските формирования. Сега, ние не знаем дали тук е запълнен. Ако приемем, че руснаците работят и по този фланг, нали, приемаме, че това всичко е в руски контрол, тук руснаците имат наистина тактическо предимство да могат да ударат в фланга Веселе. Следствие на това, ще, според мен, руското командване тук ще, ще предприеми по-традиционна схема на работа и заради тези укреп райони, които са тук, най-вероятно след този натиск, който ще е тук, едната армия ще продължи да натиска в самият град, за да може да прави като буфер, а другата армия леко ще претегне канатата. Като съответно най-вероятно ще се случи и тук, армията, която от тук ще претегне канатата, а тази ще продължи към натиска, за да вкуват формированията на украинците. По този начин, моето лично очакване е, че голяма част от този терен, който е удобен за руснаците, просто много бързо ще премини под контрол на руските части. Тук лично аз не очаквам украинците да правят контратаки. Единствената контратака, която могат да се опитат да направят, това е в ето тази посока, под този терен и нищо повече. Ако определени неща се случат. Иначе, виждате, тук малко по-надолу в картата, ето тук се вижда един хубав голям язовир, който от друга страна пък падне ли Липец, казвам падне ли, извинявам се, не Липец, а Веселе, ще помогне на руснаците да организират, съответно да продължат натиска, тъй като фланга ще им се пази от язовира и по този начин после ще могат да разпределят, да парцелират целият този район. Тоест, тук като цяло, ако руснаците запазят бавното и, как да кажа, човекощадящо темпо, със сигурност в рамките на следващите седмици ще видим целият този фронт да бъде в колапс и да бъде под контрол на руските части. Аз лично така го виждам, че много скоро руснаците ще вземат част от този фронт. Ето от този фронт ще го вземат руснаците и ще могат да си организират плац, който да е стабилен. Така че това е нещо, което ще следва. Отиваме на другия плац. Това, което се вижда с взимането на Бугаруватка, виждате, тук клина, който вбива руската армия, се вижда много ясно в украинската защита. Сега тук си има тънкост, тъй като, нали, това е част от реката, тук има една голяма гора, която следва. По принцип, терена е удобен за руснаците. Защо? Защото това са високите части, тук са високите части, тук са ниските части. Руснаците, ако си вземат и ако наистина сдържат високите части, ги вземат, за тях ще е лесно да контролират цялата тази част. И тук виждаме отново се получава нещо интересно, че руснаците ще вземат терена, който е от тази страна на Северен Донец, Донец, Краката, и това нещо ще им помогне
да имат огневи контрол над другата страна на реката, което допълнително ще затрудни ползването на ето този път от украинска страна. Да не говорим, че със сигурност руснаците ще преминат и тук в удобни позиции. Така че като цяло, тук лично аз какво очаквам, поради високите части очакваме и казвам го, да се получи едно като байпас на самия Вълчанск. И аз съм сигурен, че те в момента, в който тръгнат ето това тук да се случва и вземат още малко тук от населените пунктове, украинците чисто и просто е безмислено и ще си изтеглят армията в тази посока. Просто няма смисъл да го държат този град в място, където руснаците имат тотално господство. Сега, психически, пак казвам, украинците са смисъл, психически, не че е голяма територията, не че е нещо важно, но сами виждате, ако да кажем, примерно, развием всичко това нещо, което го казахме за малко време, го развием и примерно фронтовата линия се предвижи така, виждате, че психически украинците започват да губят все по-значимо и значимо и това ще се почти ще се удвои този парцел, който са взели в момента руснаците. Да не говорим, че тук всички тези населени пунктове, които ги виждате, са в удобни за руснаците позиция. Това просто руските части могат да влезат необезпокояване от тази страна. Още повече в телеграм канала ми съм сложил защитната линия, която е на украинците и която е ето така. Тоест, тук за руснаците най-вероятно ще има един момент, в който и тази част ще я добавят. И виждате колко съвсем различно става ситуацията. Наистина територията започва да върви и това нещо е ужасно, защото територията върви под контрол с доста така, по-високи темпове, отколкото до сега сме свикнали, че руските части взимат територия. Слизаме надолу на юг, в момента в следващата гореща точка, така да кажем, на Часов-Ярско направление. Тук е ситуацията, ако си спомняте преди няколко дена, казах, че лично за мен е, че в момента течат щурмови действия по ето тази лесополоса. И с днескашна дата виждаме, руснаците са установили вече контрол над нея. Върнаха си контрола и над тази част на града, която беше. И виждате, този плац се отваря все повече. Нека да ги взема с по-голямата линия. Значи първо тази лесополоса си я взеха руснаците, вече си е под контрол. Върнаха си частта от този плацдарм. И виждате, тук в ето тази част си взеха част от така наречената дачна зона, също я взеха под контрол. В общи линии това, което остава много малка част от ВСУ за тази дачна зона. Моето лично мнение е, че много скоро ще видим и цялата тази дачна зона да е минала под контрол на руснаците. Което означава едно, че започват штурмовите действия вече към самият Часов Яр. А това означава, че самите ВСУ в момента вече са изнемощели и така да се каже, са отмотани голяма част от техните формирования в района. Стабилен плац си отвориха руснаците. Днеска също така се говори за подновяване на атаките в посока Калинивка и Григоривка, което означава, че и ще се търси разширяване на линията на съприкосновение, която да е с интензивно водене на бойни действия. Тук има няколко варианта, Калинивка и след това прехвърляне на този горски масив, който да осигури обхождане на Часов Яр. Другия вариант е излизане на Калинивка, взимане на Калинивка и стигане до Северен Донской канал. Оттам изчистване на регион към Григоривка и съответно взимане на ето този целия плац, нека да го начертаем в оранжев цвят, да кажем примерно, взимане на ето този целия плац под контрол на руските части, което ще доведе до допълнителен натиск върху това, че ще има заплаха руските формирования да прехвърлят канала и да се намерят на неизгодната позиция. Между другото, ако обърнем внимателно вариант, ако го разиграем този вариант, тук има наистина един интересен момент.
приемаме, че руснаците наистина създават плац, който е в тази част от канала. Тук вече имаме създаден плац, който е под тази част. И какво става? Хоп, единия байпас тука, хоп, единия байпас тука. И фактически се получава атаката на часов яр, че може да се очаква от две направления, север и юг. Така че наистина ще видим сега в момента каква е целта на руснаците. Самият начин, по който постоянно искат да вкарат резерви на ВСУ тука, има някаква идея, има някакъв замисъл от руското командване, да видим какво ще се случи и дали ще е успешно като замисъл или просто е временно подобряване на огневата си позиция. Слизаме надолу, продължават офанзивните действия в това направление. Това, което можем да кажем е, че в момента се водат бойни действия за изкачване на ето този вир, тъй като тук положението е изключително трудно, ако руснаците тръгнат да го казват, да го качват, затова тази част е неефективна и затова руснаците са поели инициативата да, развиват атаката по този начин. Сега, чертали сме го на подробно. В момента, в който се качат тук отгоре, важното е да падне този укреп район. Укреп района, който е господстващ над цялата ето тази част и за руснаците ще стане изключително удобно от този терен да го вземат, за да може после от него да атакуват следователно Калинове и от тук чрез артилерия да влияят на тези укреп райони. Аз съм сигурен, че след това ще тръгне да се мести и тази линия. В общи линии това, което ще наблюдаваме тук през следващията месец. От това е за сега по-активната част от бойното поле. Няма какво повече да ви обръщам внимание. Предполагам, че това е достатъчно, така да кажем. Иначе, днес от изключително много кадри идват от фронтовата линия и от сблъсците. Първо, Вълчанск, част от кадрите ще видим от Вълчанск в това штурмът на руската армия. Виждате, в самата територия, почти централната част на града, се случват атаки на руските части в самият град. Отиваме след това на следващите клипове, които имаме. Първо, изключително добро качество на черно-бял клип, нощно виждане на руски дрон, който минава и разузнава, следователно и дава целеуказания. Виждате пристигане на артилерийски огън по целта. Интересен клип. Знаете, традиционно всички клипове ще бъдат показани на моята стена в Telegram канала. Следващия клип, който е отново часов яр, това, което се вижда на този клип, долу тук в ляво в пъти по средата, се вижда танка как пътува и отива да, да пробива линиите. Това е от този тип танкове, които са как бяха барбекю, танк тип барбекю. Виждате, штурмува този танк и навлиза вече вътре в самият град, като е показано ясно, че позициите от страни от ляво и дясно са под контрол на руските части и реално погледнато там не следват заплахи. Следващите кадри са от Купянско направление. Искам да ви покажа как изглеждат лесополосите. Това е ЖП път. Железопътен път около Котляровка, Киселивка са тези кадри, там където е ЖП линията, по нея върви бронираната машина БМП двойка на украинските части, съответно ударено е, ето го, удряме го, хайде аз повече ще го спра, няма да го показвам повече, но вижте, хубавото на тези кадри, ако смея така да кажа, е, че се вижда много хубаво терена, какво представлява, какви са горичките, тук си го представете с укрепления, с всичко, с хора, с доста е труден терена наистина за водене на военни действия. И последните кадри, които можем да покажем, е от фабилизация ФАП-250. Само да ви покажем идеята каква е нощно фабилизиране. Идеята е колко точно падат бомбите в лесополосата. Просто като по, как да кажа, като по такова ги наредиха, като по конец.
така да се каже. Виждаме изключително точна работа на ВКС. От тази кадър също се вижда на сега, дали е на същото място, дали е по друго направление. Просто се виждат трите бомби как си падат точно и коректно правилно в целта. Ювелирна работа на руските ВКС. В общи линии това е, което можем да кажем от мястото на военните действия. Руснаците са с пореден мощен, т.е. най-де да не е мощен, но предпазлив ден, в който успяват да наложат тяхната воля. Сега много интересни кадри днеска дойдоха, аз ще ви ги покажа само част от тях. За тези от вас, които си мислят, че не е оборудвана Харковска област, ето ги траншеите, през които минават руснаците в момента, т.е. вие няма как да ги видите, ето ги траншеите. Вижте, добре са направени окопните системи, всичко е точно, трудни са за преминаване, някакво документираме. Още такива системи се виждат на тази снимка от дрон. Тук имаме още системи, които се виждат от дрон. Проблема е, че няма хора. Следващите кадри са от едно малко по-друго естество, не знам дали се виждат, аз ще ги пусна в Телеграм, за да може да ги видите. Показана е как са наредени минните заграждения. Руснаците измислиха една тактика, скъпи приятели, именно да палят земята, защото в момента се оказва, че голяма част от тези капани, да кажем, те не се виждат. И наистина тактиката, че в момента руснаците напредват бавно, това не означава, че е лошо. Бавното напредване, но постоянно напредване означава едно, че натиска няма да се отхлаби, формированията, които ще трябва да започне да черпи весело, изключително много ще започнат да тежат на друго направление. Самите весело днеска признават, че повече нямат боеспособни, окомплектовани формирования, които да пратят на Харковско направление. Така че аз, според мен, много скоро ще започнем да видим безумно много клипове. Те не, че сега са малко с предали се или хванати пленници, но ще видим още повече, ще се ускори този процес. Някъде тук, според мен, започва причупването на украинската армия, наистина реално погледнато. Те са готови, причупени са, ние са воюва на момчетата и на войниците, които са в момента по-зрели са, по-емоционално, така да кажем, осъзнати са и в момента наистина за тях няма нужда да воюват за чужди интереси. Днеска обаче новина номер едно в света е този човек, Белусов. Първото му изказване пред думата, пред съвета за сигурност. Сега, много интересни неща каза той. Всичко, което е казал, го има в Телеграм канала. Ами аз няма сега да цитирам всичко, за да не ви губа времето. В общи линии ще се концентрират иновации, ще превъзхождат врага в техника, доста ще се направят нещата. Но най-важното нещо, което много хора не пропускат, е, че целта му, аз не го знаех това нещо, целта на цялата задача е да може военните достижения да бъдат имплементирани възможно най-бързо и в цивилните проекти. Тоест, ние ще видим едно приливане от начин, за какво става въпрос. Много голяма част от проучванията и от тези неща са направени с военна цел. Но явно в момента се иска голяма част от тези неща и иновации, за които най-вероятно Русия е лидер, ние няма да ги знаем тези неща, но най-вероятно Русия става лидер, ще се иска възможно най-бързо да бъдат имплементирани в цивилни проекти, за да може Русия да стане лидер в тези отрасли, което ще позволи съответно и икономически да дръпне много самата Русия в тези отрасли. Сега, най-важното нещо, което каза, то е наистина доста така интересна реч. Сега, няма да говорим, че той е готов да защитава всичко, ще положи всички усилия там, ако трябва, ще трябва да отдава и живота си, нали? Всички тези неща, той каза, че ще постигне поставените му задачи. Най-хубавото нещо обаче, което той каза, е, че може да се правят грешки, нали? Той каза, аз мога и да греша,
но никога и да лъжа, казва той. Изключително, аз много пъти съм ви казвал, че той е изключителен човек и наистина е много точен и много коректен. Сега, това голямо внимание към него със сигурност известно време ще му попречи, но аз съм сигурен, че много бързо нещата ще заминат. Няма да е толкова, според мен, няма да е толкова показваш се в, как да кажа, в медиите. Иначе, голямата новина от днескашния ден, ако мога така да кажа, голямата новина е 16-17 май, среща Си Цзяопин с Путин. Путин ще пътува до Китай. Путин ще ходи с изключително голяма делегация. Шойгу ще бъде като новия шеф на, на Съвета по безопасност. Ще ходи и Балусов. Изобщо доста сериозна, така да кажем, всеобхватна делегация, която със сигурност ще има голям кръг от разговори, голям кръг от проекти. Два дни ще бъде. Сега, кое е интересното в случая? Интересното ще е случая, че те ще продължат да правят, т.е. на това, което на мен ми прави впечатление от списъка на делегацията, е, че този голям кръг от хора, всеобхватност, най-вероятно ще бъдат договорени много следващи стъпки за това как да бъде проведена останалата успешна част от тази кампания, която има БРИКС срещу противопоставянето на G7 и Европейския съюз. Също така, най-вероятно, тъй като срещата ще е в Казан тази година, ще има и някакви договорки за разширяването по БРИК плюс, които ще трябва да се поговорят малко и на тези теми. В общи линии, доста неприятна среща ще бъде за западните мейнстрим медии. Извинявам се много, не знам, гърлото ми нещо даде дефект. И така, следващата новина ще пусна на дядо Джо на фона. Тя се пише друго, но за какво става въпрос? Вашингтон днеска публикува списъка с санкциите и митата, които ще бъдат против Китай на икономическата фронт на войната между Китай и САЩ. Знаете, и там воюват двете държави доста сериозно. Байден каза, току-що предложих серия от мита върху стоки, произведени в Китай. 25% стомана и алуминий, 50% на полупроводниците, чиповете, 50% от китайските чипове, да не кажете нещо. Ще се дигнат 100% от електроавтомобилите, ще се дигнат метата и 50% от слънчевите батерии. Китай е решен да доминира в тази индустрия, казва Байден, но аз съм решен да гарантирам, че Америка ще води света в тези индустрии. Тоест, наистина е факт, американците си помислиха, че те ще бъдат водещия фактор в балона, наречен слънчева индустрия. Китайците съответно прихванаха инициативата много хитро, накараха Запада да повярва в тази си лъжа, банките съответно отпуснаха огромни кредити, развърнаха с огромни производства, които са в скъпо платени и скъпи като цяло, и бавно и тромаво се получава. Китайците съответно наместиха се на този пазар, овладяха редици технологии и в момента бълват. Почвата е подготвена. Големите инвестиции ги направиха западните банки и Запада. Те предвиждаха в порядъка на 10 години нещата да са изключително скъпи, за да могат да си избиват заемите и инвестициите. Китайците обаче не дочакаха и 5 години и превземат пазара. И в момента свалят цените, западните фирми са неконкурентно способни и съответно западните банки започват да се рушат. Кредити, огромни кредити са дадени по тези проекти, те фалират и се местят към Китай. Съответно, китайските банки инвестират за много по-малко пари, имат голяма възвръщаемост и допълнителен плюс за китайската икономика и допълнителен минус за американците. Виждате, за електроавтомобилите ти да ги накараш да таксуват таксата с 100%, това означава безсилие на една държава. Още повече, че реално погледнато тези такси, тези мита
не ги плаща Китай, а реално погледнато ги плаща американският дилър, който иска да ги вкара. И американският дилър, който иска да ги вкарва тези неща в Америка, той облага американския гражданин да ги плати. Така че, виждате, ситуацията и там става тежка. Но истината е, че американските банки, между другото, това е следващия материал, от който виждате снимката, американските банки наистина не са в хубава кондиция. Това е факт, западните банки като цяло. Съответно, китайците връщат реплика. САЩ играят с огъня с тези мита. Който си играе с огъня, рано или късно ще се опари, казват китайското правителство, там чиновник някакъв по икономиката. Има си точно, човека се казва партийната част на икономиката. Човека към партията, който отговаря за икономическото развитие на Китай. В общи линии, наистина интересна тема. Сега, самия материал е за състоянието на щатите. Сега, следващата година Съединените щати ще бъдат изправени пред финансова катастрофа поради националния си дълг, написа бившия, сега слушайте кой е, бившият ръководител на Световната банка Дейвид Малпс в публикация за LinkedIn. Тоест, един от топ банкерите казва това нещо в неговата си публикация, в неговата страница в LinkedIn, че Америка я чака банкрот. Така, всички признаци се сочат към финансова катастрофа през 25-та година, когато бъде наложен лимитът на дълга. Разходите се увеличават и данъчните ставки се покачват, казва Малпс. Основният проблем в САЩ е липсата на нови инвестиции на фона на огромното увеличение на държавните разходи, което води до безпрецедентно съотношение дълг брутен вътрешен продукт. Ето за това става въпрос. Значи, когато ти обмитяваш стока, т.е. китайците, американците измислят, инвестират един продукт, измислят го, искат да го направят, за да могат да дръпнат инвестиции, скъпо платени инвестиции. Китайците им дърпат производството, свалят, банките вече са раздали скъпо струващи кредити за разработване на технологиите. Китайците го въвеждат това, правят го бърз процеса, с по-ниска стойност и излизат на пазара. И сега тук за това се дигат парите, за да могат да се изгонят инвеститорите от Китай и да започнат инвеститорите да идват в Америка. Само, че това не става толкова лесно. Те затова и правят огнени конфликти навсякъде по земята, за да може да гонят инвеститорите. Вижте колко е просто. Просто гонят инвеститорите от другите държави, създават ситуация на несигурност, за да може тези инвеститори да хукнат обратно в Америка. В момента така се деиндустриализира Европа, но част от европейските фирми се научиха да заобикалят санкции. Така, към днешна дата държавният дълг на САЩ е надхвърлил 34,5 трилиона долара, което се равнява на 123% от брутния вътрешен продукт. До 29-та година тази цифра ще се увеличи до 134% на брутния вътрешен продукт. Аз съм абсолютно убеден, че може би в рамките на 2 до 3 години тази цифра ще бъде постигната. Дори аз мисля, че до края на десетилетието ние ще видим брутен вътрешен продукт, дълга ще е почти 150%, което означава, че Америка никой повече не може да изкара. И не случайно и Си Цзиньпин с Путин все повече гледат да ускорят дедоларизацията. Защо? Защото хората искат да създадат един алтернативен остров, на който да се спасат всички държави, които не искат да работят, т.е. да подпомагат финансирането на американският крах. Следващата малка новина, която е, че Си Цзиньпин излага на показ, така, т.е. не точно излага на показ, който показа разделенията в Европа пред очакваното посещение на Путин според CNN. Неотдавнашното европейско турне на китайския лидер показа, че страните имат, че страната му има почитатели и на Запад, въпреки търканията с някои от държавите, се казва в статията. Ако Сърбия и Хърватия предоставиха на китайският президент топло посрещане, тогава други страни едва ли ще посрещнат Си Цзиньпин с отговор с отворени отбятия поради значителната разлика в позициите по икономическите проблеми и по въпроса за подкрепане на Русия, която Китай уж предоставя. Според автора, Европа ще следи отблизо срещата между китайския лидер и руския президент Владимир Путин, които трябва да се състои в близко бъдеще. Казахме 16-17 май потвърдена.
в общи линии, не само топли приеми, ами и шот стиде на колене на червеното килимче. Така че ситуацията е наистина за Европа е доста интересна. Ще видим дали този подслон, който си предлага на Европа, ще се случи и ще ги огрее европейците. А още един материал от CNN. Ситуацията на фронта се влошава за Киев с всеки изминал ден, се казва в този материал. Изданието посочва, че темповете на сегашното настъпление на руските въоръжени сили в различни посоки могат да бъдат сравними с тези през март от 22 година. Телевизионният канал нарече сегашното състояние на нещата в Украина кошмарни. В материала също се споменава и за умора на западното общество от военните действия, което не може да бъде преодоляно от резки изявления на политиците с проукраински позиции. Тоест, кризата е толкова голяма, финансовата криза, че западните общества не вярват на политиците си. Те осъзнават, че проблема в финансовата криза е неадекватността на политиците и конфликта с Русия. И то не по вина на Русия. Така че, наистина, тепърва ще идват тежките моменти за западния политически естабилишмент, който е на тази дата. Следващите ситуации, между другото, тук е момента да кажа и следното нещо. Тук е момента българите да смени от първите, като не дадем кредит на доверие на тези, които разориха отношенията на България с Русия като връзки, а именно за мен е до голяма степен антихуманната българска коалиция ППДБ. Тази сборка, този политически Франкенщайн на българският, как да кажа, трябва да си отиде този политически Франкенщайн. Това, как да го кажа, наистина уродливо смесване на некомпетентност с самочувствие и ниско ниво на възприятие на реалност трябва да приключи. Да, няма какво да има по-свето. Тоест, това беше най-лошото нещо, което може да се случи на България. Аз никога не съм вярвал, че можеше в България да се случи по-лошо нещо от тези хора. Не искам да си представям, че някой може да ги бие тези по некачественост. Ето защо наистина тук е моментът да ви помоля, скъпи приятели, отивайте и гласувайте масово, масово гласувайте. Защото само чрез масовото гласуване против ППДБ и ГЕРБ, естествено с СДС и ДПС, не мога да ги кажа против тях, защото те са самите граждани от нашите са граждани от турски етнос, тях им превзеха партията, направиха една фирма, но да кажем, при тях има една такава остатъчно вяра, че те гласуват за някакъв друг тип политически проект, няма значение, но масовото гласуване в нас самите българи. Взимаме си бюлетинките, отиваме и си гласуваме масово за пробългарски партии или поне не антибългарски. ППДБ за мен трябва да бъде сведена, ако не до нула, то до минимум присъствие там да има двама-трима да обикалят в парламента и нищо повече. Това беше срам за българският етнос, беше срам този тип Франкенщайн. И ако Франкенщайн е бил наистина много нормален, човечен, той е бил, нали, външно, то те са точно, точно, не знам какво да кажа. За мен това са наистина хора с затруднено ментално положение, не трябва да затруднено ментално положение, не. С специални нужди от ментално естество не трябва да бъдат допускани до политиката. Това е. Ние имаме задължение да идем да гласуваме против тях. Това е най-лошото нещо, което трябва наистина да бъде махнато от България. Партия, която изповядва човеконенавистни изкази, теории и така нататък. Това е недопустимо. И така, следващата малка новина е интервю на Буданов, който дава в Нью Йорк Таймс.
Ситуацията е на ръба. Руските въоръжени сили могат да започнат офанзива близо и до Сум, казва той. А ръководителят на главното разузнавателно управление на Украинското министерство на отбраната в интервю за Times се оплака, че въоръжените сили на Украина не са им останали резерви. Боданов казва, че ВСУ е останал без резерви. Не аз. Аз не съм пропагандатор. Това е Боданов, който го казва в Нью-Йорк Таймс. Украинските военни от Вълчанск съобщават, че руската армия хвърля по 5-7 бомби на всеки 3 минути. Всички наши войски сега са или тук, или под часов яр. Използваха всичко, което имаме. За съжаление, нямаме остатъчни резерви, казва Боданов. Пак казвам, Боданов казва, че нямат остатъчни резерви. Според него, украинските въоръжени сили ще успеят да стабилизират фронта в Харковско направление, но след 3-4 дни Русия може да започне настъпление на Сумска област. Ситуацията е на ръба. Всеки изминал час тази ситуация се доближава до критична, добави Боданов. Ситуацията е на ръба. Става критична. Боданов пред Нью-Йорк Таймс. Някой май е готов да вади бялото знаме и няма начин. Новият флаг на Украина ще бъде белият флаг. Аз съм абсолютно убеден в това. Остават малко дни. Натиска, който руснаците показват, е тактиката, с която надиграха до този момент украинската страна, е ювелирна. Аз няма какво да казвам. Виждате, прибраха се дълбоко в защита, унищожиха първа армия, която влезнаха, втора армия унищожиха на Харковско направление. Втора армия, да кажем, на Харковско и Бахмут ги унищожиха, трета армия унищожиха долу и сега просто довършват това, което тогава украинците не бяха фърлили в бой. Западът трябва да бъде подготвен за колапсът на Украина. Това казва Le Monde. Виждате ли, ония де щяха да пращат легионери, де щяха да поднасят кафенца. Така че медиите на Франция нямат нищо общо с Le Petit, Le Président, Le Français. Дипломатическият източник на вестника, каза само, че този случай си струва да се анализира неотдавнашното изявление на Макрон за изпращане на войскова помощ в Киев. Материалът не посочва още, че новите доставки на въоръжение и техника няма да променят ситуацията на фронта в критичния план. Според автора, Русия има инициативата на бойното поле и есента на 23-та година ще може да запази още дълго време. Изданието пише, че европейските и американските военна индустрия ще бъде готова за големи доставки на въоръжение едва през пролета на 25-та година. А до тогава Западът ще се опита да спечели време, се казва в този материал. Какво време ще спечели, как ще спечели време, никой не знае, но той ще се опитва Западът да спечелва време. Следващата малка новинка отново е с тъмни нотки. Тя идва от The Times. Следващата седмица ще реши съдбата на Украина. Охо, Times! Няма руски медии, няма проруски. Следващата седмица. На фона на ситуацията в района на Харков, авторите обсъждат дали западната помощ ще успее да пристигне на време и да промени ситуацията. The Times отбелязва, че доставките на системи Patriot ще отнеме твърде дълго, а изтребителите F-16 все още са на месеци преди да пристигнат в Украина. Авторите обобщават, че украинските генерали ще трябва да решат къде да изпратят военните – в битка на руската граница или часов яр с надеждата да задържат Донбас. Тежкият избор трябва да се прави Донбас, часов яр. По принцип, само ако трябва да се прави по правилна разстановка, украинците имат какво да дадат като терен на територия, като територия около Донбас. Могат да се приберат вътре в градовете Славянск, Крематорск, това сме го обсъждали, да дадат Северск, но картата ще почне да се движи много неестествено за тях. И така, следващият материал, който имаме, е пак от... А, не,
извинявам се, е от Политико. Битката при Харков ще бъде решаваща за Украина. Оле! И те влизат. Изданието пише, че залогът е не само контролът на втория по големина град в Украина, но и способността на Киев да продължи по-нататъчна съпротива. Ако Харков падне, може да последва Запада да изгуби решителност. Айде така ще го кажа, защото аз просто другата ще направя лапсус. Така, ако Харков падне, може да последва Запада да изгуби решителност. Ситуацията в района на Киев също е причина за безпокойство. Властите вече изпратиха половината от новите бригади на въоръжените сили на Украина за отбрана на столицата, се казва в статията. Според някои признаци, предстои решителна битка, която може да предотврати изхода на целия конфликт. В общи линии, решителни черни дни за Киев. Очакваме да видим какво ще се случи по-нататък на бойното поле. Още една новина, която ще кажем от днескашния ден. И така, тази новинка е свързана с Patriot и Matriot. И така, Русия има толкова много ракети CS-300, че е безполезно да се опитваме да ги прихванем всичките, каза говорителят на украинският ВВС Евлаш. Не можем да си позволим да изчерпим нашия безценен запас от ракети за противовъздушна отбрана. Ако се опитаме да ги свалим, няма да имаме достатъчно ракети Patriot, казва той. Изданието отбелязва още, че Украина все по-често не успява да спре руските ракети, което подкопава способностите им да защитава своята инфраструктура. Също така, въоръжените сили на Украина не могат да се справят с паралелната защита на войските на ВСУ и защитата на критичните инфраструктура на ключове военни обекти. Се обръща в този материал внимание. Сега, какво да ви кажа, на руснаците им останаха ракети за още 2-3 дни. Помните ли го този лав? Виждате, че тези 2-3 дни продължиха 2-3 години и няма свършване. В общи линии интересна муабети има. Сега, скъпи приятели, тук е момента да ви помоля, ако ви харесва това, което правя, не забравяйте да ме подкрепяте, като първо харесвате клипа, второ, ако не сте абонирани, се абонирайте, трето, натиснете камбанката, за да получавате винаги, когато искате сигнали, когато съм сложил нов клип, и също така споделяйте и коментирайте. Много се радвам, когато чета отдолу смислени коментари, които ме карат наистина да виждам и вашето мнение по темите, които сме разисквали в деня. Така че не се притеснявайте, коментирайте. И не на последно място, заповядайте в моят телеграм канал, където голяма част от материалите са там. Те са в пълния му обем, има големи части от видеоклипове, които аз тук не мога да публикувам поради специфичности на платформата. Сега искам да ви пожелая хубава, спокойна вечер. Ще се видим утре. Чао, чао, лека, чао!